Румяна Дечева, експерт по международно политическо развитие, вече е в студиото. Здравейте! Здравейте! Започваме с гладът в Африка и как той се оказва водещ в търсенето на партньори за развитие на страната. Какво се случва там в това отношение в момента? Момента е точно този сезон, в който страните си дават реална сметка за тази година дали ще успеят. Дали валежите, които са имали до момента, ще им позволи да осигурят храна и на каква част от населението ще успеят да осигурят храна, което е свързано директно с националната сигурност на много от страните в Африка поради дълбоката бедност. И от друга страна с това какво те ще търсят от партньорите. Международните кризи, големите войни, значи ние разделяме нали, големите войни, за които постоянно говорим в новините, но има и по-малки кризи, които се отразяват на доставките на храни в Африка и на производството на храни. И всичко това поставя пред правителствата на много от африканските страни, почти на всички, едно допълнително предизвикателство, в което те трябва сега преди края на годината, последните два месеца да решат на къде ще се обръщат, дали ще търсят хуманитарна помощ, дали ще търсят все още някаква възможност за спасяване на това, което може да се направи в собствената страна. Това е момента, в който говорим повече за глада в Африка, отколкото през другите месеци през годината. Колко са страните и кои са те, които имат най-голям проблем с криза в глада и какви са възможните варианти пред тези страни? Повечето страни в Африка имат проблем с глада. Някои от тях са с циклични проблеми. Те не само Африка, такава е ситуацията в много азиатски и латиноамерикански страни, където в определен период на годината определена част от населението има затруднение за изхранване. В Африка обаче това е пандемично. Целият континент е сериозно засегнат с продоволствена криза. И тя от такава периодична, сезонна, в момента се превръща в трайна, поради лошото управление на водите, на почвите, на онези територии, които дали са частни, или са общински, или са национални, не се планират и не се използват добре, за да могат да осигурят необходимата храна. И когато говорим за страните с най-много глад, в най-тежко засегнатите 10 страни, няма нито една, която да не е африканска. Какво е управлението? Защо казвате, че има лошо управление, но на какво се дължи това лошо управление? Какво е управлението там, за да не могат страни, които може би са богати все пак на ресурс, да не могат да се самоизхранват? Ами да кажем да ги споменем, аз тук ще ги чета, защото трудно човек логично да ги подреди точно по този начин. Южен Судан е страната с най-много глад. Те имат и най-голям принос в емиграцията. Южен Судан е страна с сериозни залежи на нефт, които през порт Судан и през държавата Судан се изнася към международните пазари и въпреки войната, която върви между двете групировки, доставката на нефт не е приключила. Другата страна е Бурунди, Сомалия, Централноафриканската република, Мадагаскар. Мадагаскар е държавата, произвеждаща 80% от ванилията, която ако няма лоши практики, тя сама би могла да изхранва страната си, но ето не би. Демократична република Конго, това е страната, която почти изцяло е в зоната на реката Конго, която след Амазонка е най-голямата екосистема, която е богата на всичко. Лесото, друга много малка страна с богата почва, с много вода, на която пък на ресурсите, на която зависи една голяма част от Южна Африка, Нигер, Чад, Гвинея-Бисао има толкова море, толкова риба, която би могла да изхране не само самата страна, но и други. Но ето,
Тази комбинация на различни фактори, в която се включва взимани в миналото кредити, които не са успели да изпълнят, не са успели да изпълнят инвестиционните програми много често, за да може това, което са целили да го постигнат, като получаване на напредък в икономиката. Понякога е индустриален, понякога е селскостопански, именно за да се осигури възможност на малки и средни предприятия да произвеждат храна, съответно да има и пазари вътрешни. Понякога са по-големи проекти, които просто не се завършват. Това е включително и инфраструктурни проекти, като пътища, ЖП линии. И съчетанието на политическа нестабилност, понякога идва това просто от неспособността на страните да предадат управлението от една група управляващи към друга. Не се поемат и задълженията. Това, което нагледаме, което виждат зрителите на екрана, е много показателно. Когато хората са недоволни, те излизат на улицата, понякога са водени от на същите си интереси, понякога са водени от политически приоритети, които може да не са и точно техни, а са по-големи, племенни, чисто политически, които пък им се отразяват зле. Лошото управление има различни измерения, но те по някакъв начин водят до това, че страни, в тази група 10 страни, практически само Сомалия има сериозно предизвикателство с терористични организации, които са базирани трайно и вече дълго време на страната, в страната, и по тази причина не могат да използват и онази част от обработваемата земя, която би могла да осигурява някаква храна. Всички останали, да, имаме и две други страни, Нигерия и Чад, които са предимно в зоната, в сухата зона, извън зеления пояс, но всичко останало би трябвало да могат да си произвеждат храна. И това е едно ново измерение на кризите, на световните кризи, че вече не само онези, които по геополитически причини не биха могли да си осигурят или по разположение географско на страните, а страни, които би трябвало да осигуряват прехраната не само на цяла Африка, а и на райони извън Африка, гладуват. Как обаче може да се реши този казус и кои са външните партньори на тези страни, говорим извън Африка, които биха могли да подпомогнат тяхното икономическо развитие? Доста често се организират най-вече от Организацията на Обединените нации, но също и Африканския съюз активни. Има и регионални организации, като ЕКОВАС в Организация на економическата общност на Западна Африка, Източна Африка, Южна Африка, САДЕК. Има активност на регионални организации, които се опитват да доведат не само опит, но средства, опит и гаранции с международни партньори, които да помогнат за излизане от кризата. За момента не виждаме сериозен напредък и едни рамкови споразумения на G20 знаем, че не работят. И в същото време, онези страни, които бяха най-бедните, като Либерия и Сиера Леоне, които след една 15-годишна война загубиха голяма част от населението си, много голям процент, до 20%, в някои места изцяло оставиха обезлюдени територии, които след това бяха застигнати от много тежка епидемия от ебола, с която не знаеха как да се справят, която нанеси допълнителни поражения. И до момента тези страни не казват колко човека са загубили, защото те нямат капацитет да ги преброят, но те също оставиха по-малки райони, но също обезлюдени. И в тези страни, въпреки корупцията, въпреки много лоши практики, ако говорим за Сиера Леоне, които имаха преди няколко месеца избори, където изборите не са точно прозрачните, демократичните, но те успяват, знаеки лоши опит от миналото, те успяват да поставят приоритетите си върху нещо национално,
да загърбят моментно някакви неудовлетворения и да вървят напред. Снощи излезе решение за другата страна, Либерия, за това кога ще бъде втория тур. На 14 ноември очакваме и в Либерия да се проведе втори тур и да има практически евентуално за втори път предаване мирно на властта от едни в други, което страната до момента не е познавала. Но когато има една мобилизация национална около приоритети, така както направи предишният президент на Либерия, Елън Джонсън Шърлиф, е възможно постигане на споразумение с кредиторите и мобилизиране на цялата национална икономика да произвежда храна, да произвежда онези индустриални продукти, за които имат капацитет и човешки включително. На какви ресурси е богата Либерия? Къде може да се инвестира там? И повечето страни от тези, в които има войни, са богати на злато, диаманти, онези индустрии, които практически са източник на голяма част от нелегалното, напълно нерегулирано минно дело, на апетити, които не са точно търговски или икономически, а много лични, опити за измама от групировки, а не от икономически или търговски структури. Това са едни напълно нерегулирани интереси, които са в тези страни. Но в същото време с национална политика всичко това е възможно. И има международни партньори, които за нас като Европейски съюз е много по интересна перспективата ние да работим с тези страни, да им оказваме необходимата техническа помощ, вместо в момента, в който изпаднат в тежка криза, да мобилизираме ресурси, за да ги изхранваме. Целият този разговор ми навежда, постоянно ми припомня романът В сърцето на мрака, който някакси непреходния роман до голяма степен, ако някой го прочете днес, може би ще отговори абсолютно на това, с което с вас си говорим, но няма да потегнем в тази посока. Нека да погледнем обаче какво прави Китай в Африка и какво се случва там. Китай, на срещата, която беше преди по-малко от 10 дни, практически не прави един сериозен завой, без никой да каже, че се прави завой. На срещите за един пояс, един път, Китай този път, това е 10-та среща, да припомним само на зрителите, на която лидери от страните, с които Китай има взаимоотношение в тази тяхна голяма инициатива, разговарят за перспективи и много често на тези срещи се правят многостранни срещи и многостранни планирания. И в този смисъл това е нещо много положително за страни, които търсят не само партньори на територията на собствената си страна, а за тези по-големи инфраструктурни проекти са необходими по-широка рамка за разбирателство. Например, една ЖП линия, която тук сме говорили във вашето студио, или пътна или ЖП линия, която извежда към двата океана от Конго, тя няма как да стане в рамките на една страна. Това са много страни с различна правна система, с различни езици, с различна култура, с различно всичко и те много понякога просто не се разбират. А ето такива големи международни събития и поради това, че се предлагат срещи, са добри. Но какво се случи през годините? Китай инвестира едни много сериозни средства. Първите, които си спомням така широко да се инвестират, от тези, които лично виждах, бяха в Етиопия. И те впечатляваха с това, че никой не можеше да се докосне от самата страна или от експертната общност на самата страна, не можеше да се докосне до проектите. Те някак си се реализираха във вакуум.
докато след това тези проекти станаха много по-големи, изградени са големи мощности за производство на електричество, не всички работят, поради това, че се изграждат мощностите, не се изгражда човешкия ресурс. Има пътища, които съществуват, които работят, включително в размирни зони, в зони на конфликти, където те успяват. Но така или иначе Китай също научи урока си, явно от тази последна среща, без никой да каже, че има научен урок, но вече не става дума за огромните милиарди, вече не става дума за многото цимент, за огромните съоръжения. Аз си спомням тук преди години, коментирахме строеж на огромни центрове конгресни, за които страната няма ток, за да ги осветява и да им осигурява климатика. И в момента Китай говори вече за... обръща се към, към различен начин, по който желаят да общуват с тези страни. Вече говорят за китайски технологии. Малки, но които да могат да се развиват и да носят полза в по-малки общности. Да, но до какво, до какво ще доведе това присъствие на Китай в тези райони и в внедряването на тези технологии? Какво ще, какви ще бъдат ползите за Китай и какво ще се случи с континента Африка с това присъствие на Китай там? Най-вероятно те се опитват да... да поправят онези грешки, за които не ги споменават, че са допуснали, защото когато се изградят Замбия, няколко големи електроцентрали, които постепенно спират да работят и страната потъва в мрак, това не допринася за добрия им имидж на инвеститора, който изпълнили цяло проекта, донесели технология. Просто получателите на тези технологии не са успели да, да боравят и да ги поддържат. Освен това, вече и Китай вижда това, което други страни видяха, че огромните мегапроектите, те трябва да бъдат осигурени, освен на голямо, на наднационално ниво, те трябва да имат някаква база в общностите. Това е нещо, което като добър пример може да кажем Франция, например, в Северен Мозамбик с един огромен така мегапроект за 20 милиарда за извличане на газ и нефт. Те държат именно местната общност да бъде гарант на... и те да бъдат получатели на директни услуги, които не са част от договора, но които голямата компания Total Energy се готова да инвестира, за да може общността да чувства необходимостта от този мегапроект. И това е обръщане. Сериозно обръщане, защото става ясно вече на всички, че просто когато президентите, премиерите, законодателния орган е съгласен и са готови и са гласували всичко необходимо, за да се развиват мегапроектите, ако хората, ако общностите, Африка има много общности, които са несвързани от едни 10 000 отделни единици, които са съществували. Не може да ги наречем точно държавите, тъй като държавата като понятие идва от една друга различна култура, която не е точно африканските. Но това са едни политически обединения, които са съществували преди средата на 20 век. В момента там има 50 държави в тази част на Африка, която е под Сахара. И всъщност там са хора, които традиционно са воювали столетия, които не са се разбирали, ако тези, които са се разбирали, пък са разделени на различни места, съществуват в страни с различни езици, пък нови различни административни култури. И всъщност всичкото това е една допълнителна трудност. И на мен ми се струва, че и Китай, както и други страни, и други общности постепенно научават, че когато се работи в Африка, хората трябва да бъдат хората, африканците. Онези в общността, където се изгражда това, което ще се прави, без значение дали става дума за 70% от кобалта, което е в мините в Конго, или става дума за водите на големите реки, то общностите, които винаги са живяли там, трябва да са наясно, за да бъдат част от реализацията на проектите, а не да се борят срещу тях. Много ви благодаря за вашия анализ.